Експерти на Агенция Пътна инфраструктура и представители на браншовите организации по пътна безопасност извършиха оглед на автомагистрала Тракия в участъка при 160-я километър. Стартираме една процедура по пълно обследване на пътната инфраструктура в България, така че да можем заедно всички да се преборим за нула жертви по пътищата на България. Експертите констатираха износена пътна маркировка, разрушаване на износващия пласт на асфалта в някои участъци и стари мантинели. А самия участък, в който е станала катастрофата, не е ремонтиран още от пускането си в експлоатация. Нямаме данни да е право на рехабилитация. Досегашната мантинела в участъка е била поставена през 1993 година и към този момент е отговаряла на всички нормативни изисквания към ограничителните системи. Фактите са такива, че когато отговаря на определен стандарт, дали ще е бетонна, дали ще е метална, тя би следвало да върши една и съща работа. Има си, разбира се, определени специфики и при едните, и при другите. На този етап в нашата страна се предпочитат металните. Според председателя на управителния съвет на пътната агенция, мантинелата не е причина за тежките последици при катастрофата от неделя. На място бяха и представители на Сдружението на шофьорите, които имат своя версия за инцидента с камиона, а именно техническа неисправност. Този инцидент не е поради заспиване, което много често се случва, според мен, не е поради нещо друго, просто предно ляво колело е блокирало поради някаква причина, най-вероятно счупен спирачен диск. Оттам идва и цялото усупване на ремаркето, което бяга под центробежната сила надясно и съответно пада върху мантинелата и спира отсреща. Предвижда се цялостен ремонт на магистрала Тракия от 156 до 208 км, където ще бъдат сменени мантинелите, пътната настилка и маркировка. През миналата година за подмяна на ограничителни системи по пътищата от Агенция Пътна инфраструктура са вложили около 24 милиона лева, а само до месец юли тази година инвестираните за тази дейност средства са 40 милиона лева.